Здравейте! Нека да видим каква ще бъде енергията за уикенда. Какво ще ни покажат картите за уикенда? Нека да видим картите за уикенда, посланията на картите, какво ще ни покажат. На карта от Ленорман ще изтегля. Карта тройка мечове ни показва, че има болка, разочарование или пък неприятна истина, която вече не може да се игнорира. Тук е възможен труден разговор или пък важно осъзнаване от вас. Карта 9 жезли показва, че сте уморени, но не се отказвате. Пазите се повече и поставяте граници, за да не бъдете наранени отново. Карта мечка от Ленорман ни показва, че носите сила и самозащита. Време е да си върнете контрола или да се опрете на силна подкрепа. В работата е възможно напрежение или конфликт, но устоявате и защитавате позицията си. В любовта има стара или скорошна болка. Нужно е да се пазите и да сложите ясни граници. Тук е възможна ревност или силна нужда от сигурност. Като цяло посланието за днес е има болка, но има и сила. Пазете себе си и стойте стабилно. Благодаря ви.